Кое е единственото нещо, което никой не може да ти отнеме, но го подаряваш почти всеки ден? Това е контрол над собствените ти действия в момента на напрежение. Повечето от нас вярват, че са свободни хора, но истината е, че ако някой може да те изкара от равновесие, той притежава дистанционното на твоите емоции. В това видео ще говорим за най-висшия белег на зрялата личност – способността да избираш, вместо да реагираш. Ще ти покажа как да удържиш напрежението без да го потискаш и защо точно това умение и границата между това да бъдеш жертва на обстоятелствата и да бъдеш господар на живота си. Дълго време вярвах, че ако някой ме нападне, аз трябва да се защитя веднага. Вярвах, че скоростта, с която отговарям на напрежението, е знак за моята адекватност. Но не е така. Всеки път, когато реагирах мигновено, с гняв, с преграда или с оправдание, аз всъщност предавах контрол върху себе си на човека срещу мен. Затова днес искам да ти споделя едно от най-трудните, но и най-освобождаващите неща, на които се научих – да си давам пространство преди да реагирам. Това е онзи момент на пауза, в който усещам напрежението върху себе си, но не му позволявам да излезе през устата ми. Това е разликата между първичния инстинкт и човешкото съзнание. Когато някой ни провокира, напрежението не е просто мисъл в главата. То е физическо усещане. Разпознаваме го като топка в стомаха, стягане в гърлото или внезапен прилив на горещина. В този момент нашия инстинкт за оцеляване крещи: направи нещо, изхвърли това напрежение веднага, за да ти олекне. И ние го изхвърляме, но това олекване е илюзия. То е мигновено, а последствията са за цял живот. Питат ме: не е ли по-лесно просто да кажеш каквото мислиш? Да, по-лесно е, но в този момент казваш необмислени неща. Другият реагира по същия начин и се наранявате. След това идва съжалението, но то само по себе си не премахва последствията. Когато усетя онзи импулс да реагирам веднага или да се затворя, правя нещо много просто. Ставам наблюдател на себе си. Вместо да се фокусирам върху човека срещу мен, колко е несправедлив или груб, аз насочвам вниманието си навътре. Казвам си: ето го напрежението, усещам го, то е просто изкушение, което иска да ме скара от равновесие. Как да постъпя зряло? В това време първичната ми реакция започва да изтива и да отстъпва място на самообладанието. Искам да ти кажа, че истинската зрялост не е в това да си над нещата или да не чувстваш нищо. Напротив, ти чувстваш всичко, боли те, ядосан си, но имаш достатъчно широк вътрешен капацитет, за да задържиш тази емоция, без да й позволяваш тя да те управлява. Когато си даваш пространство, ти си даваш време за преценка и не се притеснявай, че в този момент нищо не казваш. Тази пауза подсилва въздействието на твоя отговор, защото твой опонент го очаква и липсата на първична реакция го обърква. Ти показваш тежестта на своя характер в този момент. Съветвам те следващия път, когато усетиш, че напрежението те залива, опитай само едно нещо. Брой до 3 преди да отвориш устата си. Ако емоциите все още бушуват, увеличи цифрата. В това малко пространство се крият много свобода и сила. И ако сега се обезсърчаваш, спомняйки си за предишни реакции, те съветвам да затвориш спокойно тази страница. Фактът, че си тук, че анализираш своите реакции, е знак, че се усъвършенстваш. Не се обезсърчавай, ако не се получава от първия път. Важното е, че вече не си в капана на автоматичното живеене. Израстването в емоционална зрялост е дълъг път. И аз се радвам, че вървим заедно. Ако искаш да продължим да развиваме своята осъзнатост, абонирай се за канала и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите ни срещи. Сподели ми в коментарите как управляваш своята реакция. Твоят опит може да е точно това, от което някой друг има нужда днес.